Уважаеми дами и господа, скъпи гости, драги приятели, добър вечер! И от мен добър вечер и добре дошли в зала номер 1 на Фестивален и конгресен център. Днес тук ни е събрала любовта. Любовта към българското кино. През 1982 година един на пръв поглед скромен филм на режисьора Людмил Кирков и сценариста Станислав Стратиев обикаля шеметно екраните на страната и покорява публиката. Завладява я толкова трайно, че и днес е в топ 10 на любимите й филми. Историята е проста. 4 приятели от малко градче имат група и решават, че единственият начин да пробият до голямата сцена е да свирят в луксозните хотели по морето, за да ги забележат. Само че единствената сцена, до която стигат, е в никому неизвестно селце край Бургас, а оркестърът им така и си остава оркестър без име. От този филм нататък Велко Кънев, Жоро Мамалев, Павел Попандов придобиват истински звезден статут. Филмът се помни и с някои култови реплики, като тази, например, на Антон Ардичев. Те ще ме чак цакат мене с топла бира. Или на Катето Евро. Ще ви изпее една песен за морето, любовта и още нещо. Още една реплика на Катето Евро, изпълнена от мен обаче, неизвестно защо. Никола Анастасов? О, кой? Он е смешния ли? О, той не е интересен. Колко интересен е Никола Анастасов за варненската публика, ще проверим сега. Никола Анастасов, ето го там! И разбира се, Катето Евро. Ти си готов да влезеш в огъня заради нея? Напускаш ни? Напускаш всичко? А тя? Бам! Шамар! Как така? Да бе, ама на мене некой да ми удари шамар. Де да има този късмет? Главичката му откъсвам. Все пак жена е. Жена ли? Море, само на жена ще ми стане. Не, аз друго. Добре. Афектирана била. Добре. Обаче сега да обикаляш като пес под прозорците. Че ти да не си... Тя защо не иска да те види? То даже и престъпника има право на последна дума. Тя изобщо не иска да те чуе. Еми, ако това пък е любов... любов. Обичате. Не те обича. Нейна си работа. Обаче да ти пази поне достоинството. А не да ти излага. И то пред външен човек. Седни там. Човек за едното достоинство живее. Хайде, дай сега. Let me be. За мнозина, но вярно изключен, разпиляваш се ден подир ден. Просто няма какво да се случи. Разпиляваш се ден подир ден. Просто няма какво да се случи. Коли не звънят и реклами неонови няма. Тук в тъмно започва денят и завършва с първа програма. Тук в
плачат, мечтаят в тревоги и слънчеви дни. Подир своето щастие бягат. Този град, старомоден и скучен, в който друго, освен да се влюбиш, просто няма какво да се случи. В който друго, освен да се влюбиш, просто няма какво да се случи. Няма начин да говорим за българското кино, без да си спомним за голямата Невена Коканова. Ето, вижте. И ми казахте, с моята външност, каква бих могла да стана? Артистка. Голяма артистка. Да, голяма филмова артистка. Народна артистка. Или манекен. Аз живея тук. Добрите постъпки се помнят цял живот. Нали знаете, добри хора има малко. Добрата постъпка от всички тях. Филмът е "Мъже в командировка" на режисьорите Гриша Островски и Тодор Стоянов, който е и оператор. Сценарист е Любен Станев, а в трите малки новели с парадоксален край от екрана ни очароват и незабравимите Георги Черкелов, Иван Андонов, Нейчо Попов. И дори мис Световен фестивал на младежта Бранимира Андонова. А с песента от филма Мария Нейкова и Георги Минчев печелят първо място на Златния Орфей през 1969 година. Някой весел град, някой миг, срещнеш две очи, срещнеш две ръце и се смееш сред горещия площад. Добър ден, две очи, добър ден, ръце, очи. Кратки
Кратки срещи, непознати улици, в градчета с разцъфтели улици. Само миг и ние ще сме влюбени, само леко мигове изгубени. Само миг завесите са спуснати, само миг мигове изпуснати. Лека нощ, после пак си сам, непознат, някой тъжен град, сред студен площад, извъни в тъмнината късен час. Лека нощ, две очи, лека нощ, ръце, очи. Кратки срещи, непознати улици, в градчета с разцъфтели люляци. Само миг и ние ще сме влюбени, само мигове изгубени. Само миг завесите са спуснати, само миг от мигове изпуснати, само миг от мигове изпуснати. Ако някъде са събрани заедно прекрасните Татяна Лолова, Васил Михайлов, Георги Калоянчев, Георги Русев, Джоко Росич, това място с положителност е хубаво и винаги ще искаме да се връщаме там. Все онази дядова къща с дъх на старо вино, сред прашните калдъръми на стария Пловдив, където светът е все още цял и хората, българи, турци, гърци, евреи и цигани, живеят в неизменна хармония помежду си. Все онова място е пред очите и в мечтите на главния герой от "След края на света". И чудно ли е, че с такова място, показано на екрана с изключителна нежност и любов, филмът на Иван Ничев и Анжел Вагенщайн става най-гледаният български филм от края на 90-те години. Не само героят на Стефан Данаилов, и зрителите искат да се връщат там, още повече, че в превъзходната актьорска плеяда влизат и Петър Слабаков, Зуека, Сашо Морфов, Николай Орумов, Асен Блатечки, Мария Сапунджиева, Пламен Сираков и, разбира се, Мишо Мутафов.
Вашите аплодисменти и за невероятната Татяна Лолова. Вашите аплодисменти за режисьора Иван Ничев, който е носител на наградата на Любовта е лудост за цялостен принос в развитието на българското кино за миналата година. А сега, нека и ние се върнем за минута там, във филма. Ще те дам аз! Макар и с старо видите, ти съм като... Фанима! Дай това тук, бе! О, бе, мъж! Фани, бе! Аз съм го платил, бе! Какво да буташ ти? Аз съм му дал пари, бе! Пари му дадо как, бе! Не бейте, защото това не си е моя! Какво въртиш ти, що не си на скуелата с ръце? Какъв грам папашки дам на тебе да ходиш на скуелата и да му извиняваш на сеньор Стойчев? Абе, дай стълбата, бе! Оставай! Не пускаш стълбата, моята отсечената, моята стълба, бе! Защо поите на Аврам, бе? Защо поите? Защо да продава после машината моята Сингер, да продава на която аз такова ста машина? Да ходи после с вас, пак той нали на уруспи. Не, сиктиви! Айде и джамия, и църква, и синагога! О, мама! О, брама! Преди 100 лета, там, шарен без света, споменът ме връща в дядовата къща. Се там, детски смях звъни, там царство на игри, с колене разбити, яхнали звездите, гонехме мечтите, се там дъхна старо вино, сладко от смокини, скрити още в скрина, са там, преди 100 лета, там, в моята махала, празника дъра ми, слизат в съня ми, белите сока ми, са там, като дим в комина, детството отмина. Боже, щом те има, върни ме там, като дим в комина, детството отмина. Боже, щом те има, върни ме там.
Трима приятели, любимците на публиката Валери Йорданов, Деян Донков и Иван Радоев, във филма «Емигранти». мечтаят да работят в чужбина, но междувременно се забъркват в сделка с наркотици и дори попадат на мафиотски купон, където ги вземат за представители на конкуренцията. Да не знае човек да се смее ли или да плаче. На героинята на Искра обаче не й е до смях. Защото хем дъщеря й, порядъчно момиче, хубаво като капка, не коя да е, а самата Нети, си има работа с един от тях. Хем и Искра май малко си пада по него, но да надникнем. Къде ли? В спалнята. Простак си ти, Ивайло. Сега ще има да патиш. Вестие. Ще изчакаш полицията гол. Защо така, госпожа? Защото си нагъл използвач. Защото си без капчица достоинство и защото ще съсипеш дъщеря ми. Ти си всичко, което ненавиждам у хората. Аз съм висшист, госпожа. Я не се прави на палячо. Мога да покажа и диплома. Кучка. Изчезвай! Искам веднага да изчезнеш от тая къща. Ако до вечера те намеря тук, ще извикам полицията аз. Остави веднага телефона! Какво си толкова нагъл, бе? Искам веднага да изчезнеш от тук. Исках да ти поръчам такси. Луната спи, безплътен призрачен сън. Луната спи, космическо видение. Луната спи, брилянти светят навън. Луната спи, луната спи. Луната спи, а някой краде птици друг рисува очи. Съвсем тихо луната спи, а паят петесно плачи. Луната спи, луната спи, витрина жълта гори. Луната спи, в скучно отрешение. Луната спи, а някой друг пак пусти. Луната спи, луната спи. Луната спи, а някой краде птици друг рисува очи. Съвсем тихо луната спи, а паят петесно плачи. Луната спи.
През 1988 година един филм на изключителния Иван Андонов по роман на Владо Даверов буквално завладява киносалоните, прозвучава като вик и отеква като камбана у младата публика. Вчера! Сюжетът се върти уж около Ловешката немска гимназия от края на 60-те и мнозина твърдят, че всичко и в действителност се е случило точно така. Но големите творци успяват да превърнат историята за приятелството, любовта и различните малки и големи предателства в история на днешния ден. Изгряват ярко звездите на нови актьори като Христо Шопов, Георги Стайков, Чочо Поп-Йорданов. Нека да видим. Искам да попълвам писмото. Дайте идеи за провинения. Говоря в строя. Бездарно друго. Шуш на строй, както си е, така пиши. Виж, тук има нещо. Шушумуша и дисциплиноразвален строя, нали? Пиши също, че си добре, че редовно си изяжда закуската и че им се е родил внуче, само че без това участие. Това съм го писал в увода на първо място. И пиши, че веднага съм изтропал на директора всичко, което си ми шушумушил. Ами, и Олег, нали ти на душичката? Не, защото не му казах цялата истина. А колко му каза? Половината? Той си знае. Четвъртина, осмина. Баща му от малък го учи как се става шеф. Родил съм се научен бепърс бегунек. Даде да бъдеш мъничко предател. Без къстови раздори. Нали сме приятели? Само добър приятел става качествен предател. Кълна се, никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в лош за мене час, да му подам ръка и в лош за мене час. Кълна се, попадна ли в беда да не предавам, приятелските грешки да прощавам. Кълна се, в дявола и в Бога да сторя аз за теб каквото мога. Заклех се, заклех се, заклех се, заклех се. Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в лош за мене час, да му подам ръка и в лош за мене час, да му подам ръка и в лош за мене час, да му подам ръка и в лош за мене час. Заклех се. Филми, които не остаряват. Една от най-гледаните български кинокомедии е още от 1958 година. В нея невероятно красивата Гинка Станчева среща безумно талантливия Апостол Карамитев
И разбира се, двамата полудяват и се влюбват. Той е изключителен футболист, за когото по онова време се борят София, Пловдив и Русе. Варна няма. Би избрал София не за друго, а защото оттам е неговата любима. А любимата му дори и не подозира, че той има брат-близнак, пълен непрокопсаник, който се представя за него. За пари, разбира се. И тогава, както и сега. Прощавайте, Елена. Не знаех, че ще ставате майка. Каква майка? Що за глупост? Това е моя брат-близнак. Ето! Нали ви казах, аз нося късмет на влюбени. Любимец 13, а екранната двойка Гинка Станчева, Апостол Карамитев прескача от филм във филм и става емблематична за българското кино. Уважаеми дами и господа, има дами, които никога не остаряват. Прекрасната Гинка Станчева! Има и песни, които не остаряват. Замълчи, замълчи в Любимец 13 е изпълнявана от Мими Николова. Моля аплодисментите за нея. Има думи понякога слишни за нас, има думи в сърцата ни скрити. За какво да казваме всичко на гlas, щом са казали всичко очите. Замълчи, замълчи, има в нашите очи всички чакани думи няма. Замълчи, замълчи, виж в очите звучи той, което с теб чувстваме двама. Но мълчат и очите понякога дори, щом останем сами под звездите. Ах, тогас не мълчи, говори, говори, той, което не казват очите. Говори, говори, има думи дори, малки думи със сила голяма. Говори, говори, за мечтани дори тези думи ги чакаме двама. Говори,
1972 се оказва необикновенно щедра на български кинохитове. Освен Козият рог, в нея излизат и Обич на Людмил Стайков с златен медал от Московския кинофестивал и прекрасни роли на Невена Коканова, Стефан Данаилов, Виолета Донева, Николай Бинев. С Деца на море, по сценарии на удивителните братя Мормареви с великия Георги Парцалев и няколко невероятни хлапета около него и около Мишо Мотафов в ролята на наперен Гларус. А в Сладкарница Тинтява Филип Трифонов всеки ден изпива по една боза от 6 стотинки, за да може да вижда сладкарката Тинка. Тинка е голямата му любов, макар да няма и 2 реплики във филма. Така е написал ролята един от най-обичаните сценаристи на българското кино Георги Мишев. Филмът, спечелил завинаги сърцата на зрителите, Момчето си отива на Людмил Кирков. Актрисата, изпълнила ролята на Тинка от Тинтява, е голямата любов на българската кинопублика, изключителната Невена Коканова. Град като град, тръгваме някъде, после назад. Тръгваме някъде, път като път, искали питане, наше света. Гори, погледи, без имена, Младост е нашата главна вина. Горе улици, ден като ден, погледи срещат ги миг откровен. профил анфас. Нечие щастие тича до нас. Трепети, шепоти, без имена. Младост е нашата главна вина. Тръгваме някъде, после назад. Хора и улици, град, свят като свят.
Няма как да спрем хода на живота и онези, които си отиват от нас. Няма ги вече сред нас Борето Карадимчев, Георги Черкелов, Джоко Росич. Чочо Поп Йорданов, Катя Паскалева, Методи Андонов, Мария Нейкова. Велко Кънев, Гец, Апостол Карамитев, Георги Калуянчев, Георги Парцалев. Невена Коканова, Иван Андонов, Въло Радев, Мариана Димитрова, Петър Слабаков. Не можем вече да си поговорим с толкова много приятели. Но когато ни стане тъжно за тях, можем да ги видим на екрана. Там те остават задълго. Даже и за следващите поколения кинозрители. Едно е сигурно. Завинаги ще остане българското кино. Оставаме! Оставаме! Благодаря ви. Оставаме, оставаме и нищо, че е есен. Оставаме, оставаме и нищо, че брегът е пуст. Оставаме, оставаме понякога така, пред погледа на залеза изпращаме деня. Отива си лятото, пристъпва есента. Отива си понякога и някоя мечта. Един самотен плаж, един скелетна лодка. И вече не е златен този пясък, и не, че не е слънчев, не е слънчев този бряг. Не почва листопада. Оставаме, оставаме така, пред погледа на залеза изпращаме деня и тръгваме на някъде, навярно към дома. Обрулени от вятъра вървим покрай брега. Оставаме, оставаме и нищо, Ето как на финала на този концерт завъртяхме спиралата и се върнахме пак към началото. Вярвам, че и 100-годишното българско кино винаги ще се връща към своите корени в търсене на ново начало, за ново вдъхновение. Искрено пожелаваме на творците, свързани с него,
цялата любов на българската публика. Във Варна сме и замирисва на море. Преди да дойде есента и лятото да си отиде, по спуканите керемиди луната слиза на света. Клепачът пореда подпрен и го се гледа като птица, а котишката и зеница очите му ще свире. И замирисва на море. И замирисва на море. И замирисва на море. И замирисва на море. Преди да дойде пролета и зимата да си отиде, по смуканите керемиди човекът слиза на света. И в разовата му страна петлите си отрупва боси, а в шепата си прасна носи две-три пшеничени зърна. И замирисва на море. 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 И замирисва